Здравейте, уважаеми зрители на Спортал ТВ и Спортал БГ. Започва Контра, където и днес ще си говорим за всичко най-интересно от големите първенства на Европа и щях да кажа европейските клубни турнири, но май вече за едни по-други турнири ще си говорим основно днес. Аз съм Даниел Любомиров, при мен са, както обикновено, колегите Васил Сумрачки, Красимир Гълъбов и Радослав Стойков. Здравейте, колеги. Еми, сега ясно, че голямата новина от вчера е създаването на така наречената Суперлига между най-богатите отбори, не задължително най-добрите, но най-богатите със сигурност. И то всъщност такова е заглавието на нашата първа част. Съсипа ли Суперлигата футбола или ще я съсипе ли? Ще го съсипа. Да, все още не го е. Все още не го е, но има всички предпоставки да го направим. Абсолютно. Не може да, разбира се, да обърнем другата гледна точка и за разлика от всички нормални хора да кажем, че това е страхотно предложение и че ще бъде супер зрелище тази супер лига и много я подкрепяме, обаче няма да е така. Нетърпение, я чакаме. Защото... Не знам, що някой може да ни знае. Не, може, разбира се. Аз, започвайки с моята си гледна точка, тя се в общини съвпада с повече с тази на изразена от повечето фенове и любители на играта. 98% от света. Да, хората, които обичат футбола, няма как да харесат тоталната му комерциализация и превръщането и заплюването на всички въобще такива принципи на съревнование в съответните първенства, за да може богатите и без това клубове да стават още по-богати и да се прави, въпреки цялата съпротива, тези собственици на тези клубове да не се съобразяват с никакви настроения, никакви желания нито на феновете, нито на останалите футболни хора. Тук не казвам, че няма поводи за критика и за съпротива към тези органи, които управляват европейски и световния футбол в лицето на УЕФА и ФИФА. Да, те са големи органи. Те са напълно заслужени. Които са заслужени и които също се възползват доста от всички тези финансови приходи, в които генерират всъщност големите клубове най-вече. И големите, наистина, играчи. И големите играчи. Но това е малко по-встрани от темата. Самото създаване на този турнир няма как на мен лично да ми хареса, нито да го одобря. И за мен е така отвръщаващ самия подход нагъл, по който действаха тези клубове и техните собственици. Собственици, които между другото в по-голямата си част са или американски милиардери, или китайци, или всякакви други шейхове. Да, хора, които не са така емоционално свързани с европейския футбол. И в този смисъл им е много лесно да пренебрегнат съпротивата и на фенове и на традициите. Не е така обаче с обществеността в самите страни, с всички други хора, които са футболни в съответните страни. Виждаме колко мащабна суперлига реакция има в Англия, да речем, където всички футболисти взеха отношение. Дори такива хора като Гари Невил, като Джейми Карагър се изказаха с голямо отвращение към любимите си клубове Ливърпул и Манчестър Юнайтед, че са плязли в това съглашение да участват и да са движещи сили в този проект. И наистина става малко абсурдно, че точно такива хора гледат само бизнес интересите си, искат да в една страна, специално като Англия, да речем, където традициите са толкова важни и където такива клубове като Манчестър Юнайтед и Ливърпул непрекъснато натякват и изтъкват това, че това са едни клубове, в които историята е много важна, в които културата, говори се за ДНК непрекъснато на тия клубове, за свързаност с феновете, за това, че това са едни семейства, големи семейства, в които се поддържат определени ценности. Всичко това се отива в подяволите, изхвърляш го с водата в туалетната, защото си решил, че имаш много сериозен бизнес план. И то пак казвам от такива чужди на футбола по принцип собственици, които си гледат само бизнес интересите. Но другото вече, спортната част също е много странна. Казах за това, че така се нарушава целият принцип на всички първенства. Какво тогава ще гледаме? Според замисъл на Суперлигата, тези 15 или 12 клуба, за сега 12, ще може би 15, които са учредителите, няма да изпадат, няма да се класират, те са си ветните участници. Тогава, това е по принципа на NBA. Да, тогава защо, за какво ще се борят всички клубове в останалите първенства? Само за титлата. И ако се случи
в Англия някой да дръпне като Манчестър Сити, където сега гледаме с интерес първенството заради битката за топ 4, какъв е смисъла? А и в самата Суперлига, тези, които са на дъното и реално не се борят за нищо, но няма и как да изпаднат, те също не се борят за каквото и да било. Освен това, какво значи? Как да вървят тогава клубове като напред, като Тотнам и Арсенал, които, особено Арсенал, който е голям клуб, обаче е тотална трагедия в последните години, не може да се класира по спортен път в Шампионската лига изобщо и сега ще бъде участник. Как да се развива, освен че просто ще генерира повече приходи, може по този път, а не по някакъв естествен да се развие този клуб. Такива клубове не играят изобщо в Шампионската лига, не могат да се класират, пък ще определят модата на целия футбол. Вече ни се нагажда на нас, кои са силните и кои са слабите. Тоест, това са големите отбори там, съответно очаквайки рекламата, която ще съпътства този турнир и опитвайки си да не убеде, че сме свидетели на най-великия турнир, който е създаван. Това са големите отбори, това са харесвате ги. Действително, всеки от нас може да прецени, всеки от нас и се губи точно това, че има едно състезание, съревнование, което е в основата на този спорт. И в един момент ти прескачаш този голям скок правиш и то се обезмисля всичко. Нали? Една четвърт от тези отбори, три от общо 12-те, никога не са ставали шампиони на Европа, било то кеш или Шампионска лига, така че това са нали, най-богатите, а не най-добрите, както се опитват половината да го изкарат. Може да попитаме защо какво правят. Да не говорим, че 4-5 от тези клубове трудно се класират. Да. Айде, Милан е грант наистина в европейски футбол, но колко често напоследък се класира 2013 Шампионската вече лига. Тази година ще Интер успява да се класира, но като участието им сам знаеш, че е трагично. Тоест, ако не си го заслужава, айде, Интер, разбира се, си го заслужава класирането посредством силното си представяне в шампионата, но това значи, че всяка година трябва да участват тези клубове. Реал Мадрид и Барселона, те така или иначе си участват всеки път в Шампионската лига, така че това не знам. Хубавото за мен е, че има начин как това нещо да бъде спряно или поне аз си мисля, че как? Има как. Когато има организирани фенове, които най-малкото откажат да си купят билети за тези мачове, нали, говорим, когато един или да платят на телевизията, която ги излъчва. Точно така, т.е. тотален бойкот, дори бойкоти на обикновени двубой от първенството, утре спрат да ходят феновете, когато се завърнат по стадиона. Това е доказателство, защото да, тези богати собственици гледат как им се търгуват акциите на борсата, на клубовете и на всичко. Да, пари има, приходи има, евентуално може би има договорени рекламни договори, но ти когато основното нещо в един клуб феновете ти бойкотират, ти не можеш да продължиш в един момент. Так това ще се случи ли? Защо някой ще бойкотира Кристиано Роналдо и Лионел Меси? Защо да не? В случая има тотална и голяма част от хората не искат да подкрепят този модел. Съответно, аз вярвам, че те няма да отидете на мач, като дойде до това нещо. Няма да подкрепят. Ти вярваш, че ще бъде бойкотирана Суперлигата от феновете? А от феновете, традиционните фенове, разбира се, ще бъде бойкотирана. Те вече си заявиха, дори използваха последните мачове от Шампионската лига да изразят позициите си. Някои ги изразиха и с специални декларации. Но това не означава, че това ще бъде проблем за тези клубове, защото дори традиционните фенове, които приемат наистина, са наранени чувствата им с тази Суперлига и много на нощ реагират срещу тази идея, това не означава, че ако те се оттеглят от стадиона, няма да има други фенове, които няма да са по принцип толкова ангажирани с толкова, но те ще дойдат за да гледат големите звезди. Футбола вече отдавна е толкова комерциален. Знаем само Ювентус, колко много фенове имаше само Кристиано, като отиде в този клуб, да речем, защото ти каза, даде пример с Кристиано Роналдо. Да. Как в Арсенал на стадиона може да се пълни без изобщо да има фенове на Арсенал, както и на Манчестър Юнайтед. И така е, от всички други, вече във всички страни има достатъчно други култури, които живеят, които няма да се съобразят с това, че местните фенове няма да отидат, но въпреки всичко, те ще си отидат на стадиона и билети за това ще има. Затова съм малко скептичен от една точка на ролята, която феновете могат да изиграят, за съжаление. Добре, ти спомена за NBA, то не е само NBA, това е и в всички американски големи спортове и лиги. Не е случайно част от собствениците на отборите. Защо в NBA, където са най-добрите отбори, да е окей, а тук сега не е окей? Защото говорим за различна култура и за различни спортове. Тоест в европейския клубен футбол основната идея е съревнованието, а не толкова бизнеса, поне до преди години беше така. Сега вече нещата тотално се променят. И в NBA има съревнования. Има съревнования, но още от средата на сезона отборите, които нямат шансове за плейоф и започват нарочно да губят, за да имат по-добър избор от драфта. Да, ами ето. И това се приема там за нормално. Тук да губиш нарочно мачове в футбола някакси не се приема добре. NBA, това е цялостното състезание между тези клубове. Докато Суперлигата, нали, тя не може.
тя може да замени евентуално нещо от сорта на Шампионската лига или сегашния вариант на Шампионската лига, но тя не може да замени вътрешните първенства. Тоест на базата на това не е същото, защото NBA играе ролята и на супер турнир като световно първенство и на първенство на съответните... Реално, целият да, баскетбол в Штатите. И в, да, въпреки, да, че те претендират, че това си е световно първенство по баскетбол. Да обърнем внимание на позицията на УЕФА, защото ясно, те сега, нали, са против, изпускат кокала, твърдо са против, заплашват с, между другото, имат лостовете да нанесат удар върху плановете на отборите, които искат да създадат Суперлигата. Но реално УЕФА е основният виновник да се стигне до тук. 92-а година създаването на Шампионската лига беше първата сериозна крачка към отварянето на голямата пропаст между бедни и богати. Тогава започнаха, не беше лошо да се реформира турнира на шампионите, да не са само директни елиминации, да има групова фаза. Но това да пуснеш по 3, по 4 отбора от една държава, каква е тази Шампионска лига, в която участват не шампиони? Това сме си го коментирали много пъти. Да, но това е вече съвсем друг въпрос. Точно. Неговото е логично на това, което да, има логика, защото... Аз имам контра. Тук правим още по-голям скок в това отношение. Просто в един момент отборите останаха прекалено алчни и разбраха, че могат да вземат те лъвския пай, да не делят нищо с УЕФА и сами да си организират турнир, от който да печелят. Ама то е ясно, че УЕФА печели от тях. Един, това сме го коментирали също, че ясно е, че не, никой не гледа за УЕФА, дали? Добре, в групите на тази година играха Краснодар и Рен. Ти гледа ли матча и колко хора го гледаха? Еми, ако съм бил заложил, съм ги гледал. Но те са стигнали до там по спортен път. И никой не се интересува. Тези отбори си имат фенове, за които това пробиване в групите е нещо, заради което те са... Те са били ни от най-щастливите. Да, съществуване на понякога или последните две години, да речем. Или бюджета за... Ако пък български клуб отиде, то това е... Марек има победа над Байерн и тази победа осмисля цялото съществуване на този отбор през цялото ни история. Кеш. Не, сега това не само, че няма как да случи, ти няма как да стигнеш до матч с такъв отбор, не да го победиш. Те тотално малките отбори вече са захвърлени във ъгъла и не получават възможност дори да играят с големите. Да, какво съревнование дори говори? Идеята на УЕФА да... Реформите, които днес останаха малко в Миманса, които обяви като реформация на Шампионската лига от 2024, които всъщност се направиха увеличи се броя на мачовете, също така се гарантира до голяма степен участието точно на тези големи отбори, за да могат те в някои сезони, които не са толкова добри като класиране на вътрешните първенства, да не губят участието си. Тоест, то беше направено по някакво подобие на тази Суперлига с съответните идеи и така синхронизиране спрямо все пак принципите на Шампионската лига. И това остана встрани. Но самата УЕФА искаше да направи така Шампионската лига и заради това пак да бъдат само богатите клубове и тези, които ще генерират интерес и приходи. Но да се създаде едната шапка. Да, и за това да беше създаден дори трети нелеп турнир, който би трябвало уж да видим от лятото, с който да играят малките. И сега, ако започне още сега Суперлигата, как ще излежда тогава Шампионската лига? Тя трябва да е нещо като Лига Европа. Да. Тогава Лига Европа да е лигата третия турнир. Лигата на конференците ще стане Лига Европа. А третия вече е Лигата на конференците да бъде... Ще е 10-я от българското първенство, ще може да ходи да играе. Въпросът е, че ако Суперлигата пробие и не се намери начин да бъде спряна, тези отбори, които са в момента за много кратък срок от време, 2-3 години, ще станат двойно повече, най-вероятно. И вече всеки ще види, че да, това е, ми отиваме ние там. Иначе това ще стане най-силният турнир просто. Какъв ще е проблема тогава? Ако са най-добрите отбори, ти казваш, мога да станат 24 в бъдеще. Защото пак няма да има никаква конкуренция с останалите. Когато имаш 6 отбора от Англия, 3 или може да се увеличат от Испания и от Италия. И от Франция и Германия. От Франция и Германия, вероятно, ако това, което казва Ради, те също ще включат, защото не могат да останат поне големите клубове извън това. То тогава наистина вече ще вървим към нещо от сорта на NBA и създаването на едно първенство, което да си играем всяка година от тези отбори. Да. И всички други ще играят за какво? Ай, какво правим тогава с вътрешните първенства? Дори да се намери някакъв механизъм или някакво разбирателство, при което точно тези отбори играят и в Суперлигата, и в вътрешните си първенства. Ами там няма да има абсолютно никаква конкуренция с тези пари, които им се обещават Суперлигата. Ето, Севиля сега е на 2-3 точки след Атлетико, Реал и Барселона. Реално можем да кажем, че в битката за титлата. Тогава тези три отбора ще станат абсолютно недосегаеми за другите и недостижими. Даже, и във всяко първенство ще моментално ще стана, защото доколкото си мислят, те няма и да се съобразяват финансов фейерплей на УЕФА. Точно, защото вече няма финансовия фейерплей на практика така отпадна. Така или иначе,
Да не говорим, че официално, но... тези отбори на 100% съм сигурен, във вътрешните си първенства те биха си пестили силите, няма да играят с най-добрите си състави, защото вече, ами, календарът им ще е толкова натоварен, че те ще играят с максимум сили само в Суперлигата. И тук имаме вече... Защо трябва да играеш с максимум сили в Суперлигата, чието съществуване е единствено на базата това да съществува и ти да си там. И парите са там просто защото ти си там, не че ще спечелиш титулата и тогава ще има бонуси. Предполага се, че за самото класиране там вече ще има някакви още по-огромни бонуси. Е, хубаво, но те тия там параметри финансови ние не сме ги коментирали сега, но да кажем, че са, може и да са хиперболизирани, но стряскащи са, само че това означава, че УЕФА не го прави това и клубовете са се ядосали, че не печелят толкова, колкото могат в Не, защо да не го прави? УЕФА направи точно, наистина с тази реформа в турнира, направи така, че да се хареса точно да отговаря на тази идея и на богаташите. Въпросът е, че наистина големите клубове не искат да делят с УЕФА, най-грубо казано. И, не искат да пропускат участие, това е най-важното. И не искат да пропускат участие, макар че то наистина сега все по-трудно да пропуснеш участие. Все по-трудно е, но наистина, ако ето сега Ювентус е четвърти на две точки от петия, ако нещо стане, ми няма да се класира. Не, ще играят спрямо идеята за 2024 година и Ювентус ще може да играе на базата на... На франчайз базата. Или с нещо като елитен отбор. Като wild card, или на базата на рейтинга да. Си в клубния си коефициент за последните 5 години. Принос. Примерно, или нещо такова. Да. Така че както и Ливърпул, ако не се класира сега на четвърто място, той според тази идея можеше да играе, въпреки че не се класира. Което на практика си е Суперлига плюс още 20-ти отбора. Плюс все пак малко по-широко отворена врата за външно участие, отколкото е Суперлига. Той означава, аз съм един арабски шейк без клуб и виждам, че това тук става някаква изключителна бизнес схема. Ще си купя един среден отбор. Той има ли арабски шейк примерно... без клуб? Останаха ли? Ето аз примерно нямам. Ще си купя Специя в Италия, някакъв скромен отбор, никой няма да ми каже нищо. И понеже имам пари, ще си платя както и в NBA си плащат. И ще вляза в... Идеята ми е, ако Лайпциг влезе в момента, каквото се говори, по същата схема, отбор без никаква история. Не е арабски шейх там все пак, да е, но окей, да кажем. Милиардер. И по същия начин аз ще вляза в тази Суперлига и ще и аз съм в парите, защото и тотално става. А имаш друго, ти как си обясняваш дистанцирането на германските клубове? Ами... Нямам обяснение. Със сигурност имат нещо, което знаят повече. Най-вероятно те опитаха да видят как ще реагират останалите, как ще се реагира на тази схема. Със сигурност са били част от преговарящите отбори. Байер Мюнхен отдавна има желание да се махне от Бундеслигата и да си играе само с такива мачлета. И в момента играе, нали, хем съм с вас, хем не съм с вас, да изчакаме. Но, което говорихме, приеме ли се тази Суперлига и Дортмунд и Байер влизат веднага без никакъв проблем? Домай, това е въпрос на време. Това, че са казали днес-днеска, не означава, че... И да добавим и ПСЖ, които няма да издържат дълго да се встрани от цялото това нещо. Е, поне докато собственик им държи правата за излъчване на Шампионската лига, може да изчакат. Те сега чакат по служебен път да получат трофея Шампионската лига, защото другите три полуфиналисти са усетни. След две години други 10 клуба могат да кажат, ако ние сме още по-именити от вас, ние ще си направим една друга. Ами нека си направят. Не, той никой не спори, че тия 12 клуба, които са обявени до сега, са наистина именити, че те са печели всеки от тях, хайде да изключвам Тотнъм. Арсенал. И Атлетико не е печели Шампионската лига. Да. О, те Атлетико вътре ли? Да. Това трябва, че искам да. Но наистина, да, като изключим 2-3 клуба, които нямат толкова успехи на европейска сцена, то другите наистина са си едни от най-големите. Разбира се, Байерн Мюнхен не е там, а би трябвало да е там. Ще и дойдат скоро. Не, в това въпроса... Вече минахме през основните теми, разбира се, всичко е въпрос на в момента на догадки, защото нито знаем дали тази идея, която в момента сега все пак има някакъв заложен формат, дали тя, ако успее да стартира по този начин, няма в последствие да се разшири още повече. Как ще бъде, как ще се, то вече е говорено много и е мислено, защото това нещо се мисли от няколко години и вече са говорен с конкретни спонсори, с вече гарантиран някакъв огромен награден фонд. И не знам, няма да се изненадам, ако в един момент тези матчове започнат да се играят и някъде другаде, макар че това ще е трудно, при положение, че се играят през седмицата. Имам предвид да се играят повече матчове, особено в тази елиминационната фаза, където може да се изиграят като такива мини-турнири, да се пренесат да се играят едва не в щатите, защото на американските собственици може да им допада тази идея. Или в Китай, пък фенове, ако искат. Китай, така.
И там няма кой да бойкотира от феновете да отиде на такъв матч. Той ще се превърне, което е в момента Лайпциг се превърна клуб, който никаква история няма. Изведнъж дойде един собственик в един град, направи един отбор и феновете, да, които си пълни стадиона. Те изобщо много не са интересуват. Хората да гледат така с удоволствие, те не са някакви фенове. И точно е така, явно това ще е бъдещето. Значи, да, пък и ще трябва да слагаме звездичка под всеки следващ шампион в шампионската лига. Че той беше шампион в сезона, където също с най-добрите не участваха. Добре, но ако си от някой от рода на Аталанта и между другото италианските отбори днес, без тия трите, нали, са се обединили около идеята да искат изключване на тези отбори дори от първенството. То ще се случи на другите места, най-вероятно. Да, но това няма мисля, че няма. Най-вероятно тези неща са подготвени юридически, за да няма такива изключвания, за да няма изхвърляне от национални отбори. Това становище на УЕФА и ФИФА, което те вчера повториха, че всички отбори, които участват в тази суперлига, ще бъдат изхвърлени от всички турнири, от вътрешните първенства, от турнирите под егидата на УЕФА и ФИФА. И че съответните играчи, които играят, няма да могат да играят на световните и европейските първенства и за националните отбори. Това същото нещо го бяха пуснали още преди няколко месеца от FIFA и UEFA. Тоест бяха отправили тази заплаха директно, когато перманентно се появяваха от време на време слуховете за напредване на разговорите за Суперлигата. Тоест това значи, че те са достатъчно информирани как да се противодейства на това. Организаторите на Суперлигата, че има такава опасност, че са заплашени с това и FIFA и UEFA имат инструментите да го направят. Друг е въпросът, че УЕФА и ФИФА от друга страна в момента само показват мускули, но всъщност няма как да се абстрахират от факта, че ако загубят тези големи отбори в съответните първенства или загубят най-големите звезди в европейски и световен футбол да не участват на европейски и световни първенства, кой ще има полза от това? И не каква знам. Ще е ползата на ФИФА и УЕФА? А и какво са виновни играчите в случая? Аз не разбирам, защо трябва те да се наказват. Ами, какво е виновен Меси, че... Това е някакво средство за натиск, ти наказваш играч, който няма вина за това. Ами да, на практика, да. Но точно идеята да го спреш, не че няма как. И Меси да иде в Аталанта тогава, за да си играе шампионска лига. Меси може да щастлив да не иска повече да играе за Аржентина. Да, 100%, да, разбира се. Интересно беше, че тук така с любов говорихме за американските и китайските и какви бяха други. И арабски, така. Арабски, да. Шейхове. Обаче всъщност лицата са Андреа Аниели и Флорентино Перес, да, които не са нито богати араби, нито китайци. Обаче те са. Финансовите инструменти обаче са абсолютно. И подкрепата, да, тази мощ, която дават тези отвъд от океана, е най-съществената. И в това отношение Джон Хенри, Глейзър и те отдавна правят всякакви опити Манчестър Юнайтед и Ливърпул, въпреки че са такива големи конкуренти, дори правих опит за реформа в самата висша лига, който не мина, точно за да изпълнят тези си, реализират тези си планове. Еми тя и висшата лига е създадена с едно време с цел да станат най-богати тези отбори, все пак. То е ясно, че спорта, в крайна сметка, тенденцията да върви в тази посока. То няма как да се случи, освен ако не се стигне до някаква генерална, глобална криза, която да изведнъж всичко, да, целият това. В крайна сметка да всичко си има логично обяснение. Аз днес прочетох така набързо един анализ, който беше описано. Каква е мотивацията на всеки от тези клубове да приеме поканата, защото някой тях биха могли... 3,5 милиарда май беше мотивация. Ливърпул и Манчестър Юнайтед имат американски собственици. Казахме какъв модел харесват там. Тотнам и Арсенал искат просто да не изпускат влака, искат да сред най-големите. Италианските и испанските клубове, дори Барселона и Реал Мадрид като глобални марки, имат финансови проблеми, не само заради пандемията от преди това. Тоест те имат нужда от повече и повече пари. Така че... Никой не това би се отказал. Ясно е на всички, че мотивацията са повечето пари. Това е безспорно. Да. Да, говорейки за Ливърпул и Манчестър Юнайтед, в най-малка степен може би и мотивацията от там е да чете с финансово затруднение. Но това не значи, че собствениците не искат да увеличават състоянието си, разбира се. Но, да. Докато за Барселона това е клуб. Много интересна беше реакцията на... Ние това си говорихме и преди да започнем, на новия президент на Барселона, Лапорта, който в крайна сметка той не участваше в преговорите за тази Суперлига. Те бяха започнати при предишния президент Бартоломео. Тоест, може би всичко е било договорено и Лапорта не е имало абсолютно никакво значение неговото мнение. И той днес се направи такова изказване или снощи в контекста на това, че признава, че това е Суперлига само за пари и въобще без да директно да се обявява против,
някакси дай да се разбере, че не, да, не е толкъв голям привърженик на тази идея. Това така, може би флирта с феновете. Но може би и флирта, защото да, тази позиция сега му позволява да, така да се хареса на феновете, защото той ще каже, че това едно ще добро начало на мандата. Да. Понеже времето напредва, нека се пак да обърне малко внимание на... Ще си говорим за Суперлигата според мен, но тук е те първа, когато си има и много повече подробности. По-конкретна информация. И по-конкретна информация най-вече. Да разберем... И когато емоциите малко бъдат потушени. Дали ще се стартира, дали може да стартира наистина скоро или ще се... Да, ще се чака ли по-нататък. Заради цялата тази реакция ще се каже, че за сега се отлага за 2025 така, година. Ще го мислим тогава. Да. Нека да видим все пак, как, нека да коментираме все пак как Челси... наруши шансовете на Сити да постигне този... Няма ли за Жозе Мориньо първо да говори? А, за Жозе Мориньо ли трябваше? Да, извинявам се, да. Това ще ще да е новината на деня, ако не беше... Извинявам се, да. Защото то наистина стана малко преди да почне, да, малко преди предаването. И Жозе Мориньо все пак беше уволнен. Изненадан ли е някой? Някой е повече да изненада. Това, което говорихме за ЕТА и за такива пари става дума, като не можеш да се касираш от Българска шампионската лига и си заминаваш. Това е. Това се беше появило още преди време, че дори има такава клауза, вече са се научили, естествено, президентите на футболните клубове, защото Мауриньо е известен с клаузите за това, че винаги успява да си вземе това, което му се дължи. Но те всички трябва така да правят. Но това си е право, разбира се, на всеки ти подписваш договор, точно за да си защитен, особено в такава професия, като треньорството или менеджерството. Изненада от гледна точка на, само на това, че Мауриньо беше отстранен на една седмица или малко повече преди финала за купата на лигата. Който Мауриньо, въпреки че срещу Манчестър Сити, ако има кой да го спечели, може би това е човека, на който най-вече би могъл да заложиш за финал. Той не е веднъж печели тези финали в купите. Винаги е показвал, че турнирно, макар че в Лига Европа този път Тотнъм се изложи с Динамо Загреб. Но то беше излагаци. Но беше за един матч, да. Но иначе това е изненадващо, защото Мауриньо беше човека, който даваше шансове на Тотнъм да пребори Манчестър Сити, особено след това ще говорим за Манчестър Сити, за лекия спад, който има в Манчестър Сити. И затова ми изненадва, че да речем, ако е след този финал и Тотнъм го загуби, ще да бъде пък съвсем нормално Мауриньо тогава да бъде отстранен. Но защо е отстранен точно сега? Това вече ми е малко странно и най-вероятно едно от обясненията е, че наистина играчите вече не са мотивирани при него и отново за пореден път той заради своя характер е загубил футболистите в съблекаването. Е, пак тия и преди важни матчове ти не можеш да се справиш с всички футболисти, естествено се справиш с треньора и елиминираш него като, винаги пък и... като пречка. Така че това е обяснението. Иначе факт е, че Тотнъм не оправдава очакванията. Тотнъм е отбора, който от водеща позиция най-много точки е загубил във Висшата лига. Вече той все още е на 5 точки от четвъртото място, но е ясно, че Шампионската лига не може да се класира. Лига Европа също е доста несигурно класирането, защото не се знае дали си в 6-то място или 7-то. Добре, че е Суперлигата. Така че имаше информация, да, че такава клауза ще бъде, има договора, че ако не се класира за Лига Европа Тотнъм и вече няма особени шансове, те тогава може да бъде отстранен Мауриньо, без да му се плаща цялата заплата до края на това. Да, ма сега май трябва, защото не го... Ами може да има някакви други условия, които са точно така изпипани, не знам, но... Или крайния вариант, нещо ти са скавали. Ти доволен ли си, вчера, примерно? Оправдаваш ли това решение? Като виден привърженик на Тотнъм, доволен ли си? В крайна сметка, какво значение има то? Е, когато се изсипа, всичко е първи там. Каквото и да коментираме, да анализираме, Мауриньо си е такъв, какъвто е бил и преди, той не е по-различен. В случай просто е отбора, като не върви, не печели, заминаваш. За мен какъв е основният извод? Отбора е на един матч от спечелането на трофей, но за клуба това не е толкова важно, а по-важното е естествено там, където са големите пари, не успеха на Мауриньо да класира Борша. Говорим за Суперлига, да и продължава с тия пари. Разбира се, че е важен този трофей за Тотнъм. Ами ето, казва се, че те го уволняват заради провала в първенството. Тотнъм дори да участва в Суперлигата, едва ли някога ще спечели Суперлигата, така че ще си остане без трофей. Но пак не знаем, да. Тотнъм много иска и разбира се, феновете много искат този трофей. Той може да е незначителен, но последният, който се печели, беше този трофей от купата на лигата. С Бербатов. Да, така и че това е... То си беше
нормално. Това е много важно. И, но Маурини просто... Днес дори се появих... Но, айде, нямаме време. Появиха се спекулации, че едва не героизираха така Маурини, че са го отстранили, защото той отказал да излезе за тренировка, след като разбрал, че Тотнам е в плановете за Суперлигата и затова в знак на съпротива. Ще ще бъде много интересно, ако не си не е така. Просто, но... каже със сигурност нещо някой път. Но след това, след това по-скоро беше опровергана тази информация. Интересно, да. Но е, да, аз за да продължим натам, просто казвам, че ми е странно, че беше отстранен наистина преди финала. И според мен е поредното глупаво решение на собственика, защото когато Почетино беше уволнен, аз също мислех, че не беше в най-подходящия момент. Но това, нали, лично мнение, не то, ние само тук споделяме и лични мнения, да, естествено. Челси, Манчестър Сити няма да има квадрупъл, ти спомена за някакъв спад лег в формата на Сити напоследък. Ами да, това е факт. И преди ако си мислехме, че то е само за мачовете в първенството, тъй като вече там титлата може да се счита за почти сигурна и че всички сили бяха насочени в и все още са насочени в Шампионската лига. Имаше индикации за това, но по-скоро тогава го тълкувахме като някаква вариативност на пестене на сили, това, че Манчестър Сити на многото ротации, че не иска да влага, с минимални усилия иска да взима максималното от мачовете в висшата лига. Обаче, мача с Челси, Манчестър Сити беше надигран в този двобой. Мисля, че с това, това всички ще се съгласят, а това рядко се случва. Беше надигран, не можа да създаде, в първото по време дори беше надигран по отношение на владението на топката, което пък съвсем рядко се случва на Манчестър Сити. А пък и за Челси е малко странно. И по отношение на създаваните положения, дори Манчестър Сити си остана с около едно положение на Рубен Диеш през второто по време, така че много слаб матч. Разбира се, Гвардиола отново беше направил страшно много ротации, но някак си според мен в Манчестър Сити си мислиха, че след като прескочиха тази психологическа граница с Борусия Дортмунд и се класираха на полуфиналите, на които се не успяваха да се класират, смятаха, че този матч с Челси някакси ще го вземат по инерция. Ма не би трябвало, те се пак са в най-добра форма, може би, освен Манчестър Юнайтед. Да, да, факт. Но ето, че не се получи и така отпадна тази възможност за този легендарен квадрупъл. Не, че е толкова голям проблем. Разбира се, че е много по-важно до къде ще стигне и да стигне Манчестър Сити до финал от тяхна гледна точка. Но е факт, на всичкото отгоре Манчестър Сити загуби Де Бройне. Не, все още не е ясно за колко време. Той получи контузия в този двубой. Така че това също е някакъв проблем. И да не се окаже, че тези тънки сметки накрая ще препънат Сити отново по пътя към най-желания трофей. Защото дори при плановете за тази Суперлига, със сигурност Манчестър Сити иска да спечели Шампионската лига. Докато все още е има. Последен шанс, последен шанс. Не, да, е последен шанс, но... Но това е мечтата на всички. Да, и на Гвардиола също. Да. Искам да дадем дължимото на Челси, че направи 7 матча, да, което е важно. Че, че доста често му даваме дължимо напоследък. Ами факт е, сега имаше колебания конкретно на Тухел, но в случай на Тухел, да, просто той намери начин сега. Дали е защото Сити нещо не играх като хората или просто той измисли някаква вариант да блокира този отбор, но... Е, със сигурност ги блокира, реально. Да. Но той блокира всички съперници. Да изключим, че беше вратарска грешка при гол, просто Челси беше... Този отбор, сега, гледайки този матч, ти оставя с едно впечатление, че като нищо може да спечели Шампионската лига, така че... Е, да. И защо не? Виждаш отделни матчове как се печелят, като... Челси имаше... Ако играе с солен състав на Реал Мадрид, дето играе с Хетафе, може, ама... Ама срещу това, срещу толкова... Ливърпул, не. Вижте сега, говорейки си за, наистина за прогреса на Челси при Тухел, наистина трябва да го регистрираме и да кажем, че това е тенденция и по-скоро онзи матч с Уест Бромич, когато там имаше и... беше някакво изключение, а Челси продължава иначе да играе много стабилно в защита и точно да може да затваря такива отбори. В този смисъл, да, Челси може да се чувства уверен, когато срещне и Реал Мадрид в полуфинала, защото не е много по... различно това, което трябва да прави Челси, отколкото те си правят едно и също нещо, така или иначе. И затова, да, има основания, че освен това стига до финал, все още е фаворит за топ 4 или един от фаворитите за топ 4. Така че в Челси нещата стоят добре, наистина Зиеш изигра добър матч, вкара важен гол, а той имаше известни колебания през този първи сезон. Меко казано. Да, дори се заговори, че може да си тръгне. Меко казано. Ще видим, ще видим. Сега, тази крачка, която е с днешна дата, там където е стигнал Челси, изглежда, че е много, много добра работата и много добър сезона. Но това не значи, че така
така ще бъде, защото ако се загуби финала, ако не се преодолее полуфинала в Шампионската лига и ако се изпуснеш топ 4, накрая може да се окаже, че нищо от това не е имало особен смисъл. Да, съответно има още... Но работата на Тухел очевидно има смисъл, има резултати и вече се заговори, че той не беше толкова дълъг договор в началото, точно заради цялата история на Абрамович, да, няма за този повтаряме тия неща, и че вече в Челси смятат да му предложат нов договор, по-стабилен. Това все едно не спирало някога Абрамович, все едно някога. Ето тогава ще тълнат надолу вече. Той човека си плаща на стойките, не се... Абсолютно не се, няма проблеми там. Какво да кажем тогава за работата на Оле Гунар Солскияр и Манчестър Юнайтед? Победа като домакин, малко, може да кажем, нали, в късни голове, не беше никак лесен матч. Трудна победа и то срещу този съперник, който те нямаха 4 поредни матча на Олд Трафорд, победа срещу него. Да, така, това е странно той малко. Той е трудничек. Да, черната котка. По принцип в последно време. За разлика от на Манчестър Сити. И да не го бях спечели този матч, нещо генерално не се променяше. Е, променя се, защото сега някои по-ентусиазирани фенове на Юнайтед започват да си мислят, че се е върнала битката за титлата. Това са 8 точки, които при 6 оставащи кръга не е невъзможно по принцип да се навакса. Както се казва, има да се разиграе на 18 точки. Защо се смееш, като го казваш, аз не мога да разбера. Това си е напълно нормално, 8 точки, имаш мачове и ставаш шампион. Да, гледам съвсем реално тази възможност. Но по-важното е, че Юнайтед не пренебрегва и не занемарява резултатите във Висшата лига при гоненето на тази голяма цел, която е трофея в Лига Европа. Наистина, сега съперника в предната фаза в лицето на Гранада беше много под нивото на Манчестър Юнайтед. Е, да, но преди това с Милан беше най-приятен. Беше наистина труден матч. Да. Сега предстои също, не бих казал, много лесен двубой с сблъсък с Рома. Е, нормално. Така че, не знам, все пак мисля, че Манчестър Юнайтед така или иначе си е фаворит да спечели трофея в Лига Европа. Е, да, второто място в Англия. Това наистина ще означава прогрес през този сезон в под ръководството на Солскияр, така че да, и той може да си го... Това е малко като изборите в България, нали, независимо от кой си, всички се обявяват за победители, те така, може 4-5 отбора да се обявят за победители, защото са спечелили нещо. По принцип, така или иначе, това ще е успех този сезон, ако Юнайтед спечели трофея. Иначе само с второто място, мисля, че няма да е кой знае какъв успех, дали миналата година те завършиха на трето място, сега на второ. Не е кой знае какво наистина. Той сега няма какво толкова да коментираме Манчестър Юнайтед на този етап, нали? Следващият път може би повече. Да видим каква е равносметката в Ливърпул, които отпаднаха примерно от Реал Мадрид, но то не е чак сензация. Това е с оглед на първия двубой. Да, на първия. Има ли... Какви са равносметките за Клоп? Равносметките Клоп ще си ги направи най-добре след края на сезона. Специално за тази двойка ние говорихме какво беше объркано в Ливърпул в първия матч, как не беше добре стратегията с високо поставената защита и новото допуснати положение. А втория двубой можеше да се получи нещо съвсем различно, защото Ливърпул създаде положение. Разбира се, трябва да отчетем и факта, че Реал Мадрид излезе да играе по-пестеливо този матч, след първата победа и след Ел Класико. Но Ливърпул наистина имаше в третата минута, Салах можеше да открие резултат, имаше чиста позиция. Това исках да питам. Това е ли всъщност решителният момент? Ами решителният, защото при 1-0 в третата минута Ливърпул вече имаше всички шансове да стигне до този обрат, който и да си повярва, че може да стигне, което е много важно. Ако имаше фенове пък още повече, следствено това е... Въпросът е, както говорихме за този матч с Барселона, просто трябваше да влезе някакво положение. Тогава влизаха на двата гола на Вайналдум примерно на времето и тук, ако нещо беше... Там трябва да си спомним, че ония матч беше само 1-0 първото полувреме, въпреки че Ливърпул имаше много голяма надмощие с Барселона. Окей, да. И след това дойдоха тия голове. Така, да, че... но и феновете го помогаха. Да, е, тогава имаш феновете. Тук ги няма. Но този гол, ако беше паднал, а то беше чиста ситуация, защото беше в очи в очи с Куртуа, просто не насочи Салах добре топката. И беше голям пропуск. При 1-0 вече имаше варианти и за самия Клоп. И много варианти, но какво да казвам сега? Хипотези, какво би могло да се случи. Разбира се, можеше да поведе един Ливърпул и след това Реал Мадрид веднага след това да вкара за 1-1 и пак да се върне ситуацията. Но все пак мисля, че Ливърпул изигра
приличен втори матч, но въпреки всичко при положение, че не си отбелязал гол и в двата матча си вкарал само един гол срещу Реал Мадрид, то очевидно си бил доста по-слабия гол. Както и Клоп каза, натежа първия матч. И да, и той каза, че отпаднахме още в първият двобой, въпреки... Странно. Не, това го каза след втория, разбира се, той едва ли го е казвал това пред, пред играчите и въобще ще си позволи такова пораженческо мислене, познавайки гол така индиректно, но... Така беше, в крайна сметка беше така. Ливърпул може да измъкне, въпреки че не игра добре в първия матч, може да измъкне малко по-добър резултат. Ако не беше третия гол, тогава вече ще бъде много по-лесно. Но във втория си пропусна шансовете, но все пак има някаква тенденция, като изключим този матч с Реал Мадрид на Алфредо Ди Стефано, все пак има някаква тенденция позитивна и това са все пак три поредни победи във Висшата лига, плюс този матч с Реал Мадрид, вече някакво стабилизиране на Ливърпул. Което трябва, разбира се, днес да се надгради с гостуването на Лидс, mm-hmm. който е много важен матч. Не е лесно. Защото знаем Лидс преди една седмица какво направи с Манчестър Сити, знаем първия матч с Ливърпул, който беше още в първия кръг, 4-3, едва го измъкна Ливърпул на Анфилд. Да, беше зрелище тогава за първия кръг. Да, така че Лидс са много надъхани в матчовете срещу тези големи клубове. Абсолютно. И е всичко възможно да се случи при начина на игра на тима на Биелса. Много важно за Ливърпул, защото ако вземе този матч, Ливърпул ще влезе в топ 4. Поне за малко. Защото Уест Хем в крайна сметка вече е изпусна малко от парата и това постоянство, за което говорихме, и учудваше толкова време, най-накрая допуснаха загуба. Матчът на Челси заради този полуфинал ще бъде по-натам след няколко дена. Така че Ливърпул, за да се остане, за да бъде един от фаворитите за топ 4 заедно с Челси, защото мисля, че вече Уест Хем няма да се държи, ще трябва да вземе със сигурност този двобой. Абсолютно. В сценария ми пише Арсенал малко и Лестър малко. Айде да са малко, наистина. Но да кажем все пак, да отчетем нещо за Арсенал. Той Лестър заслужава да тъй. За Арсенал има две неща, които видяхме. Това е, че и които констатираха почти всички, че Арсенал вече изобщо не се интересува от това къде ще завърши в Висшата лига. Точно обратното на това, което каза Манчестър Юнайтед, че играят сериозно. И все пак успяха да се съберат, да се мобилизират и въпреки, че беше надвиснал една такава угроза да се провалят, както Тотнам срещу Загреб, те срещу Славия Прага след лошия резултат от първия матч. Те изиграха много силен двубой, много силно първо по време. Много силни 10 минути, в които вкараха. Да. Срещу Славия Прага и направиха това, което е нужно, така че Арсенал участва и наистина, освен че ще се бори за трофей, смята, че това е начинът, по който може да спечели и участие в Шампионската лига през Лига Европа. Да, но стават вече два отбора, които са... Но стават два големи фаворита и разбира се, да не пренебрегваме все пак Рома, който въпреки, че традиционно е непостоянен в серия А, традиционно в последните години играе най-добре от италианските отбори в евротурнири. Полуфинал 2018-та мисля, да, че играха. Така че Рома не е за подценяване, а пък Унай Емери трябва да бори и Арсенал. Унай Емери няма как да бъде. Така че... Шампиона на Лига Европа все пак не може да бъде подценяван и той. Ако беше и с Севиля, а не с Вилерел, тогава Арсенал ги отписахме директно. Те нищо, те не са... Да, тогава да, но сега те Вилерел пак не са толкова лош отбор. Обаче си пересе на пересе. Да, нещо за Лестър, които все пак за разлика от Манчестър Сити да се класират на финал. Същото сезон, да, това е с две думи, мога кажеш. Важното е, че се класираха, разбира се, Саутхемптън беше... Не е това, което беше миналия сезон и въобще, което беше в началото на този сезон. Доста е слаб в момента отбора. В вчерашния полуфинал те дори не отправиха точен удар. Някакси... Е, това беше малко странно. Не бяха в матча и въпреки, че в Лестър все още също се притесняват за това, за което говорихме предните седмици, че спада в първенството и във формата може да ги доведе до там, че отново да... Това е големия страх на всички, че могат отнемо да изпаднат от топ 4. Все пак се класираха на финал и ще играят за трофея, което да, абсолютно в един матч винаги Лестър е достатъчно е доказал в последните 3-4 сезона, че може да победи всеки в Англия, така че си има всички шансове да а пък за Лестър спечелване на трофей с класиране в Шампионската лига вече е един брилянтен сезон. Да, абсолютно. Да,